Лудогорец и ЦСКА сблъсък за Суперкупата. Доста дълги години се чакаше подобен, наистина атрактивен двубой за този трофей у нас. Без да омаловажавам последните някои издания, но ЦСКА и Левски при липсата на каквито и да е трофей трудно стигаха до подобен матч. Ето че сега сезонът се открива с двубой между съперници, които през последните години доказаха, че има за какво да се хванат, казано на чисто футболен език, има за какво да се сдърпат. ЦСКА и Лудогорец тръгват в този сблъсък в събота 20:30 на стадион Васил Левски с мисъл и за Европа. Едните вече преодоляха един съперник, шампионите отстраниха категорично беларуския първенец Шахтьор Солигорск, но пък следващата седмица са в очакване на следващия си противник, словенският Мура. ЦСКА пък ще играе срещу латвийският Лиепая, така че от всяка гледна точка, може би с мисъл за евромачовете, може би обаче и с желание да вземат този трофей, който на Лудогорец обягва от доста време, ЦСКА пък има нужда да трупа, купи трофей. Аз мисля, че ще има попадение в този матч. Бе решено, че няма да има продължение при равенство в редовното време. Веднага ще се премине към изпълнение на дуспи, което може би ще накара двата тима да не изчакват. Знаете, при равенство в турнирни матчове се забави играта към 75-80 минута. Чакат се евентуалните допълнителни 30 минути. Тук такива няма да има, което може би ще освободи в известна степен и напрежението пред двата отбора. Над 2 гола и половина в този матч е коефициент на около 2.10, така че предлагам ви го направо. Някак си мисля си, че ще има попадение поради тази причина в този матч. Така че 2.10 си струва да се опита.